Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Пътят на ТВ1, аз съм Мария Дамянова. Днес предаването съм поканила Галина Герасимова и Андрей Грива. И двамата са гостували при нас по различни поводи, свързани с учителя, с Петър Дънов. Добре дошли сте отново. Радвам се, добре, че заварили, и днес ще можем да си поговорим за учителя, защото си мисля, че за него може да се говори много често. Ние тук с вас сме се срещали по повод на годишнини на Петър Дънов, по повод на житния режим сме разговаряли, по повод на пророчествата сме разговаряли, но сега в тези времена ми се ще да поговорим за годините, в които Петър Дънов е живял, за онези кризи, които са се случили по време на неговия живот. Онова време е било наситено с доста сериозни събития. И войни е имало, и пандемия е имало. Нали не бъркам? Точно така, да. Да. Как той е описвал тези големи събития в своите сказки? Аз мога да кажа... При вас лесно се случва разбирането, защото сте семейство, защото се познавате много добре и само с поглед може да се разберете. Наистина в днешно време, когато говорим за тази пандемия, която е абсолютно безпрецедент, нали, в историята на това, което познава историята на човечеството по-точно, може да се говори за тази затвореност на хората, които трябва да стоят в къщи и да пазват и на хигиенни правила. Учителят често говори за тези методи, които той дава по време, например, може би най-изявена испанската болест тогава. Така се нарича един грип. Инфлуенца, знаете, също се появява. Тогава време има холера. Чумата, разбира се, по-назад във времето, но така или иначе имаме момент, в който знаем, че хората са затворени в своята, да го наречем в случая, когато говорим за духовното пространство, своята сакралност, нали? Защото човек от една страна физически може би така поставен в една стагнация, да го кажем, а от друга страна има модела, който може да направи нещо по-различно със себе си. Мисля, че може би това е разковничето на днешното време, днешната епоха. Учителят дава един много прости методи. Той казва гореща вода, картофи, избягването абсолютно на месото, на млечните. Той казва тогава, знаеме, че това е нещо свързано с народната медицина. Човек ще може да бъде приобщен към една здравна формула, която ще му позволи той да се чувства добре в кондиция. Същевременно организма ще има достатъчно силен имунитет, за да устои на тези вируси, които са го нападнали. Аз вкъщи завеждам от Адам и Ева, винаги започвам. Тъй в случая, само да припомня, че всъщност учителя се ражда по времето на турското робство все още. В периферията някъде си на Османската империя. След което имаме 5 войни, в които той се прибира от Бостън, когато завършва образованието си. Това е 1896 година, се прибира в България. И от тогава са Балканска, Междусъюзническа, Първа и Втора световна война, които са, след което има по време на Втората световна война, знаете, последната година от неговия живот са бомбардировките, тогава е въпросната инфлуенса, за която Андрей говори. Мисълта ми е, че целият период, защото се смята се, че от 1900-та година учителя започва да държи беседи пред... Тогава се създава след първите му трима ученици, с които се събират в Варна. Така започва да се създава лека по лека обществото на Бялото братство. И през всичките тези години външните условия са били с много силен интензитет, изключително силен интензитет, с непрекъснати такива. Това е една пробуждаща се държава, която е била 5 века заспала. И тя е от една страна има страхотна енергия да се случи нещо. От друга страна, войни непрекъснато, катастрофи ни вкарват, за съжаление, често винаги сме на страната на днешния силен и на утрешния паднал. И през цялото това време учителя като една везна от другата страна говори за доброто, за светлината, за здравето. Андрей много често казва, че учителя завършва всъщност богословие и медицина в Бостънския университет, за да дойде да лекува душата и тялото на този народ. И за душата, и за тялото става дума.
винаги. И всъщност, като си помисли човек, за да се случи нещо красиво и хубаво, преди това има винаги една като спирачка, за да може това ограничение да създаде енергия и сила на този импулс, да му даде тяло. Защото аз винаги давам за пример житното зърно, но едно житно зрънце седи само и то съдържа целият клас бъдещ в себе си. Но ако не го посадиш да мине през страданието на земята, земята е тая, която му създава тялото. Импулса и целият залог е вътре в него. Но само страданието, защото тя се явява страдание за житното зърно, само страданието дава възможността да се прояви това нещо. И ние с Андрей си говорихме тук покрай тая пандемия, че всъщност тези големите епидемии, които са известни, Юстиниановата чума, след това тази, която е средновековната голямата, тази въпросна инфлуенца, за която става дума, испанската болест, 18-19 година, с Юстиниановата чума завършва периода на античността и започва средновековието в чисто исторически периодизация. С средновековната чума започва Ренесанса, което е възраждане на един нов дух към красотата и към човека, връщане към човека, защото преди това човека не съществува в тези векове. С Ренесанса ти връщаш отново към човека. След това 18-19 година завършва така наречената нова история и започва съвременна история, т.е. започва епохата, в която живеем ние, епоха абсолютно различна от всички епохи, които до този момент е имало, защото човечеството с темпото, с което сега в момента расте, в сравнение с хилядолетията, в които бавно са се развивали нещата, е абсолютно несравнимо. И сега изведнъж идва този стоп кадър. Целият свят е натиснат на пауза. И в учителя има много дава този пример. Това на нас ни е мотото за тази сегашна история. Учителя много често дава гасеницата и пеперудата като символ. Да. Че когато човек живее в живота на хоризонталния свят, само когато го вълнува цяло материалните неща, когато иска само да успее да направи така, той е като една гасеничка, която си хрупка листенца и така се живее. Тази гасеница, когато се превърне в пеперуда, т.е. когато се събудиш за едно ново съзнание, тази пеперуда лети и се храни с нектара на цветята, с най-нежното, с прашец. Но, има едно но, преди да стане пеперуда е в пашкул. Т.е. момента, в който си затворен от всякъде, става тая велика алхимична трансформация, в която от пълзящо ставаш летящо. И сега имам чувството, че целият свят е в този пашкул. Без значение каква е причината. Дали това е разумно? Дали това един ден ще се прецени, че е било грешка? Дали е било правилния ход? Дали го е световна конспирация или е случайност? Факт е, че това е опитност, която е изключителна. Просто и трябва да сме големи щастливци, че сме свидетели на едно такова нещо, защото то за първи път се случва. Така или иначе, 2 милиарда човека на Земята си ще излезем ли от пашкула, ще станем ли пеперуди? Няма избор. Нямаме избор. Абсолютно сигурно. Категорично си. Да. Да ви кажа какво ме провокира да ви се обадя и да ви поканя. Прочетох следното нещо, което се преписва на Петър Дънов. Вие ще ми кажете дали е точно. Ще дойде ден, когато жълта змия с туманени крила ще обиколи целия свят. Може да не четеш повече. Не, за зрителите ще го прочета. Добре. За зрителите ще го прочета, защото е важно. Много хора, много народи ще погинат. Това е птицата, която носи със себе си смъртта. Само земното злато знае, може да я спре. След нейното изчезване на земята ще дойде кръв, ще дойде и третата война. Много зловещо ми прозвуча това. И понеже го виждам написано, споменато от един автор, автор на статии в интернет пространството, искам да ви питам вас, като хора, които много добре познавате всичко това, което ни е оставил Петър Дънов. Казвал ли е такова нещо? Има ли го някъде записано? Или е само в главата на един човек? Категорично не.
Значи, първо, това не е стилът и езикът на учителя. Освен това, посланието, което той отправя в този случай, не отговаря на това, което дава учителя на своите последователи. В беседите има един определен изказ на учителя, с който човек се запознава, и той е повече за да те накара да изпаднеш в това мистично състояние, което да ти позволи създадеш връзка с душата си, с твоята духовна принадлежност. Когато се говори за змии, гущери и там някакви символики, те не трябва да се отнасят към съвременната епоха по този начин, защото това е абсолютно фейк, нали, както се казва в момента. Пространството е залято. Ние с Галя много добре знаем, че често името на учителя, както и на Ванга, се слага просто за да съчетат тези статии. И, за съжаление, се преекспонират, да, и им се слагат какви ли не епитети, и сме ходили по студия да обясняваме, че няма края на света да настъпи утре, че няма да ни бомбардират марсианци и така нататък. Хората изпадат, и тези състояния всъщност не са в посоката на учителя. Това, което Галя каза преди малко, дори по времето на двете световни войни, най-тежката бомбардировка на София, учителя проповядва мир, любов, бравенство, братство, свобода. Тези принципи, които са свързани с добродетелите на човека, всъщност те са важни. И те създават устоя, моралният устой, който дава възможността дали човек наистина да може да издържи на тези изпитания. Защото когато, тъй сега, например, пак подпаднах на една много интересна статия в интернет пространството, от специалист няма да говорим, да не правим реклама, човека казва така: имунитета най-бързо и лесно се разгражда, когато не имаме страх в себе си. Значи страховата зона, в която попадаме, тя просто е такава, че клетката не работи адекватно. Ние разрушаваме собствения си имунитет и позволяваме чрез този страх да нахлуят в нас тези неща. Затова е важно, когато говорим за положителния човек, за положителното мислене, да кажем за оптимизма на човека. Това е градивно, съзидателно, то конструира целият организъм да бъде в противовес на подобни новини. Позволявало ли се учителят да изрази песимизъм по време на срещите си с учениците? Какво са разказвали неговите ученици? Неговото семейство е било до учителя, да, така че той най-добре знае. Историята с баща ти, мисля, че е много симпатична с бомбардировки. Да, да. Ами аз мога да кажа, да, съм точно пример за моя баща, когато всъщност се бомбардират София, мисля, че 43-та година, американските английски самолети, остават няколко души само на изгрева, които всички остават, останали отиват по провинцията. Баща ми отива с един бинокъл и наблюдава самолетите, така наречените крепости, които минават. Това ми го разказва той, нали, в първо лице. Той каза, минаваха самолетите, пускаха бомби, беше една голяма феерия. За да стоиш и да гледаш по този начин, значи ти не изпитваш никакъв страх в себе си. Като учителя ги е зарядил с тая... И ти имаш отношението, че присъстваш на един грандиозен спектакъл, да го наречем. Не, че не си съпричастен с това, но това са събития, които човек не може да измени в този момент. И това ти дава вътрешното равновесие. Баща ми го имаше според мен. И той дава един даже интересен случай. До него, там къде се намират в момента дипломатическите блокове, в Изгрев има 15 посолства. Да. Там е била една от зоните, в която е била ситуирана. Лечебници имало, хранителни стоки имало, снаряжение и прочие. Складове. Складовете за германски, така начината, тилова част. Успяват да ги оцелят с бомби. Те почват да гърмат и ни след друг, специално военната тази... това, което представляват мините, това са снарядите, и казва, постепенно всичко се запали и почва се да избухва. Това е, той си представете си една заря, която се случва буквално на 300 метра от него. И както и стои, гледам в тези гладни години, се чува буф, и на 5 метра от мене една такава, ако няма пита кашкавал, се появи. Просто буквално от небето. Той го разказваше с такъв смях, че аз разбирам, че дори в този момент той е изпитал едно много хубаво благодарствено чувство, защото ще получиш пита кашкавал на купонна система. Понези години, да, това си е голям късмет си. Голям късмет, да. В беседа учителя казва по време на точно на бомбардировките, когато са били и те са евакуирани, те се изнасят в Марчаево, знаете, са били от март до октомври. Той с така близки ученици около него. И учителя казва, в по-добри времена не съм живял. И преди това в беседа е споменавал, че за да може да се прояви идеята на бялото братство, говорим за иерархията, на, да, не за опитите на който и да е човек да създаде някакво общество,
За да може да се прояви една светла идея, трябва да има много силна поляризация. Трябва да има много силен плюс и много силен минус, защото интензитета между двете полярни точки става много силен и тогава може да се роди нещо, което е свързано с такива големи процеси, трансформиращи. И за тази година, за 2020, всеки човек, който се занимава с астрология, знаеше, че тя ще бъде година на големи промени, на големи трансформации, но никой не допускаше, че едно толкова малко нещо ще създаде цял... Защото аз винаги правя аналогия. Началото на годината, като ме питаха и аз това се смеехме, че кажа, малко камъче ще обърне каруцата, защото предишната такава ситуация астрологична е 1519 година, когато Мартин Лутер забива 40 тези, с които не е съгласен с Ватикан. Това е в някаква си на края на света германско градче Вютенберг, където Ватикана, по това време Лъв X е папа, който е сина на Лоренцо Великолепни, всичко се строи, тъне в разкош и някакъв си там, Мартин Лутер, на края на света, както се казва на католическия свят, закачва някакво си писъмце, с който той не бил съгласен с папата, заради индулгенциите. Но 3 години по-късно същия този папа го анатемосва и го отлъчва от църквата и започва процес, който всъщност разделя католическия свят на две. Така се започва протестантството с реформацията, която идва след това, което създава тая полярност, създава огромна в последствие възможност да се прояви и култура и да се върнат нещата отново към човек и, и така нататък. В смисъл, такъв е характера на големите, на най-големите промени, характера е такъв. Те винаги започват с нещо много малко и в начало не можеш да го усетиш, не можеш да го разбереш какво става, а всъщност то работи, работи, работи. Та и ние сега след този дребен малък вирус, какво ще се случи, никой не знае. Можем да фантазираме много неща, но така или иначе то работи и след време ще разберем какъв е... Понеже ти се занимаваше с астрология и понеже спомена, че тази година астролозите са ни казали още в началото, че ще има някакви големи промени, можем ли да сметнем, че ще приключим с големите промени или ще имаме още такива малки камъчета, които ще ни обръщат каруцата напрекъснато? Не е толкова лесно да се промени човек. Но това е красивото на света. Във всеки случай имаме огромната привилегия да живеем точно в това време. Огромна привилегия. Защото наистина... Но не можеш да кажеш, както е казал Петър Денов, че живеем в красиво време, както той е казал. Но много е красиво. Какво ни е на времето? Ма прекрасно време живеем. Това да се събудат част от хората, защото всичко е степен на съзнание. За един човек, примерно, ние имаме приятели от всички възможни части на обществото. И виждаме как приемат. Примерно, някои хора са... За тях това е огромна радост, че се случва. Други хора са нещастни много, не защото са загубили бизнеса, а не могат да понесат, смятат го за несправедливо. Трети са си загубили бизнес, кредити и така нататък, страдат. Други пак са загубили бизнес, но не страдат, а са готови веднага да направят някаква и са благодарни за това, че се случва. Тоест, всичко е въпрос, аз затова не обичам тая така наречената предсказателна астрология, защото човек може да говори само за тенденциите, а това как ще бъде възприето едно такова нещо зависи изцяло от съзнанието на човек. Да. Защото сега ние четеме учителя, той откакто се е родил, аз от 30 години, той ти казва за всяко нещо да благодариш. Всяко нещо, колкото и да е трудно и каквото и страдание да е, то е опитност, от която всъщност човек, ако се върне назад в живота си, ще види, че от трудностите е придобил много повече, отколкото от леките условия. Трудностите са тия, които изграждат и дават на човека растеж, така да го наречем. Но то се оценява след това. По време на самата трудност е по... му се иска човек така да изохка, но благодарността
Учителя казва, че това е такава материя, да го наречем енергия, вибрация, която те поддържа в един свят на разумност и на светлина. И само това да си казваш, даже в началото да е механично, че си благодарен за това, което се случва, то лека по лека започва да ти става така естество и така. В едно интервю, Андрей, четох, че да. Казваш, учителя винаги е предупреждавал да не се вярва на предсказания. Да. Да, обаче се оказва, че голяма част от казаното от него е пророческо. Не виждам противоречие в този смисъл, ако разглеждаме философията, като която има теза, антитеза, за да постигнем в нея синтез. Така че от една страна учителят предупреждавал, че имат, както например в Библията се казва, усилни времена. Ние в момента се намираме в едно подобно усилно време, да го наречем, когато по принцип, само една скоба ще отворя, че аз почти не познавам човек, който да не е казал, не ми стига времето за нищо. Ето сега може времето да ти стигне за много неща. Така че това, което Галя споменава, е въпрос на израстване на човека в неговото съзнание наистина, защото ако човек проектира мисълта си над тези условия, които са за всички, това не е в една степен, която да кажем, някой да обвини конкретен човек или ситуация, която може да бъде разрешена по един елементарен начин. Кой може да обвиним в този случай? Ще кажем, че НАТО не е подготвил за биологично оръжие, че не сме измислили ваксина, че някой работодател не си е свършил работата или че този, който не зарежда стоките, не си е направил плана. Значи тук има една ситуация, когато човек не зависи от тези обстоятелства, всъщност той изгражда наистина характер. И този характер му дава тази устойчивост да се реорганизира, да се преструктурира и първото нещо, което е да почне да мисли в посоката на това, кое е най-полезно, най-добро за него, за неговото семейство, за неговите близки, за неговия български народ и така нататък. Това са много силни модели, които всъщност се изграждат в моменти точно на криза. Както знаете, китайците казват, криза значи възможност. Така че ние имаме в момента нова възможност, нова парадигма, нова формула. 80% четах някаква статистика от хората, казват, след тази пандемия света няма да бъде същия. Значи ще има промяна. Важното ние първо в себе си да я преживеем и след това да я споделим с близките. Аз за пророчествата само да се върна. Всъщност цялото слово на учителя е едно пророчество, защото всичко, което той го говори, то ни създава все едно средата, в която е бъдещото съзнание. Но той казва, Андрей имаше в предвид, той много пъти го е казвал, цитира учителя за това, не вярвайте на пророчества, не вярвайте на пророчества, които са с точна... Ако ви каже някой дата, част, година, конкретни неща от типа на тая някаква змия там, де че лети, това е абсолютно недопустимо, защото, казва учителя, 10 души, ако изменят съзнанието си, то това ще се отмени. Защото в протоколите там на най-първите срещи, в които събира първите си ученици, го разпитват много за тогава все още е господин Дънов. Да. И доктор Дънов, така са го наричали. Много го разпитват. Всеки човек най-много се вълнува какво се случва след смъртта. И всъщност всяка една религия и духовно учение, едно от основните неща, с които занимава съзнанието на човека в неговия живот, е това какво се случва след това, защото ние живеем един миг. А безсмъртието на душата, това е важното за всяко едно духовно учение. И са го разпитвали много за астралния свят, за душите, за какво се случва след смъртта и така нататък. И много ми хареса, той отговаря тогава на един от тези въпроси, че астралният свят е като една река. Там всичко много бързо се променя в зависимост от... Той е нашия свят. Mm-hmm. От нашето съзнание и от нашето поведение всяко едно нещо във всяка една секунда може. Да, има генерални репери, такива, които, но те са в достояние само на големите учители, на големите пророци, такива генерални репери, които ще се случат. Иначе ние, хората, обикновените, можем да видим до деца вика до отсрещния хълм, както се казва. В този смисъл казвам на всичките ви зрители, ако прочитат някакво конкретно пророчество и пише отдолу, че е от учителя, да не вярват. Иначе принципно е говорил за това, че ще има европейски щати. Но е казал, че за да има европейски щати, трябва да има най-напред Балканска федерация.
Ние тук сме едно много специално място на Балканите. Говориме като енергия и като вибрация. Ако тук не стане тази това примирие между тия ток, той е дето... Национализъм. Да, дето гърми този ток и тази енергия тук, няма как да се случи и по другите места. Говори за това, че идва ново време, че идва епоха на Водолей, че се подготвя шеста раса и такива. Набелязала неща. Съм си някои неща, които също искам да проверя от вас, дали са казани от него и да поговорим за тях. Скъпи зрители, вие сте с предаването Пътят. На гости днес са ни Галина Герасимова и Андрей Грива от Бялото братство. Говорим си за Петър Дънов и за неговите пророчески слова. Разбрахме, че онова не е казано от Петър Дънов. Той като стил не прилича по никакъв начин на всички други, които съм си набелязала, за които искам да ви питам. Всичко, което ви заобикаля, ще се срине и изчезне. Нищо няма да остане от тази цивилизация. Земята ще се разтресе и ще изтрие тази погрешна култура. Негово ли е или? Да. Или е видоизменено, или... Последното изречение малко ми изглежда така доста апокалиптично. Учителят много често призовава хората, всъщност, за това, което преди малко Гара спомена, да се промени нещо в човека, за да може това да се избегне от тези катастрофи. Значи, ние знаем, че в историята на човечеството има неща, които граничат с поголовно, примерно, изтребление или изчезване на цели видове и прочие. Учителят казва, ние не сме за революциите, ние сме за еволюцията. Еволюцията представлява в този случай модел на еволюция на съзнанието. Тоест, когато човек сам за себе си даде сметката. Ако учителя каже на хората и да ги наречем на сегашния език, да ги сугестира в отрицателен план, той ще предизвика в тях страх и паника, а това не е неговия модел. Учителя може да те предупреди, може да бъде много конкретен, но в цялото му слово, което ние познаваме, само един или два, може би два-три пъти най-много, той казва нещо толкова категорично, че просто звучи като някаква абсолютно такъв като заповеднически императивен тон. Почти през цялото време той говори с един спокоен, много обективен и много ясен поглед за нещата, които ще се случат. Значи на всяко нещо той казва, че то е предвидено, в смисъл от небето, от космичните сили, от тези сили, които движат природата и света, и човек тогава може да бъде в резонанс с тях. И тогава той е спасен. Той е спасен като вид, като душа, като духовна сакралност. А останалите неща, които са в физически план, не са даже толкова важни. Когато се случва една трансформация, всеки, който е жив, който се е родил също, той ще умре. Това е много стара максима, която знаем. Важното е как си живял, какво си оставил след себе си, какво си е направил за хората и какво след тебе ще остане върху тази тухличка, която се сложва в стената на човечеството. Според мен това е важното. Галя, ще коментираш ли тази мисъл? Да, и само да допълня това, което казва Андрей, че най-важно всъщност е съзнанието. Това е ключа в цялото учение на учителя. Защото, когато първо да кажа още нещо, че учителя казва, че за всеки човек никой не може да отклони пътя на душата. Душата, той учителя казва, че се разписвате на хороскопа си по повод астрологията, разписвате се на хороскопа си и слизате с него, знаете какво ще се случи. Казва, може да се отклоните до толкова, доколкото както една змия се гъне, а не се движи по права линия, толкова може да се отклоните от предначертания път на душата. И когато говори за това сриване на тази култура, да, абсолютно тази култура ще си отиде. Няма помен да остане от нея, защото нашето съзнание ще се измени и ние няма да имаме нужда от нея. Да. В днешната мисъл за всеки ден, само да кажа, как трябва да разсъждаваме, когато четеме учителя? Да имаме в предвид един много дълбок контекст. Той говори за Христос, за влизането в храма и казва, Христос изгони с камшици търговците. Вие какво си мислите, че Христос е влязал да гони търговците в храма ли? Не. Христос, това е божественото съзнание в човек. И с камшик човек трябва да изгони негативните си мисли и чувства от себе си. Това са търговците в храм. Тоест, цялото слово на учителя, независимо дали става въпрос за тълкуване на Библията, дали става въпрос за тълкуване на всяка една случка и ситуация и среща и дума, всичкото това ти трябва да го вкараш вътре в себе си. Цялото това нещо се развива в съзнанието на човека, за да се събудиш за всяко едно нещо ти да си буден, защото учителя казва,
човек съдържа целия космос в себе си. Ние сме един организъм. И когато искаш да изчистиш храма, какво е храма? Храма, това е сакралната същност на човека, за която Андрей говори. И ако искаш ти да го изчистиш, ти трябва да си изчистиш тези, дето те попълзяват непрекъснато, завист, ревност, страх, всякакви такива неща. Това са търговците и ти, оправяйки себе си, оправяш човека. Ние сме скачени съдове. Това, докато го проумееме, просто ще бъде. И когато го осъзнаеме това нещо, е тогава тая култура ще се срине. Може да допълна нещо? Да, сега се сетих, да. Става дума за следното. Например, какво знаем и ние за хиперборейската раса? Какво знаем и ние за атлантската раса? Тоест, така иначе те са изчезнали, расите, които са били преди нас. Земята е на 4 милиарда години и половина. Значи, всяко нещо има своето зародиш, разпроцъфтяване, апогей и, разбира се, комбинацията, която дава най-големите плодове и след това неговият опадък. Така че, рано или късно това ще се случи. Затова казваме колко е важно ние как ще го преживеем и ние как ще го изживеем този момент. Иначе има един Христов текст, който казва: а вам космите на главата ви всичките са преброени. Значи, този цитат от Евангелието дава този отговор, че когато ти знаеш, че имаш връзка с Божественото в себе си, всичко е определено за тебе, така че човек не трябва да страхува. И пак се връщаме на темата за страха, която трябва да игнорираме от себе си. Да. Другото, което съм, за което искам да ви питам, там където е имало земя, ще има вода. Там където е имало вода, ще има земя. Научителя ли са думите и как ги тълкувате? Да, но това е в сила на учителя. В така принципно, но това са, когато говорим за такъв тип предсказания за учителя, дали ще кажеш хиляди или милиони години, всъщност няма значение, но така или иначе той казва, че един ден ще се създаде нов континент, на който ще бъде една нова раса, която ще бъде изчистена изцяло от тази символично земя, която е натрупана с греховете. Сега и почва символиката, защото учителя разтълкува нещата. Душата идва на земята и взима материя от тази земя, за да се облече с нея. Нашето тяло, всичкото това е продукт от земята. Всичките тези клетки, които носиме. И когато ние оставиме символично тази дреха, тази материя, тя носи така наречения условен грях, нали? Тоест поляризацията, това е греха, че имаш поляризация, за да съществува материята. И когато се събуди това съзнание на душата да бъде будно, да помним, че ние сме тая светлина, която сме, тогава ти няма да имаш нужда точно от този тип материя. Това е новия континент, новата раса. Това е в символика, която е абсолютно като посока само на развитие. Иначе, когато говори учителя за вода, това значи любов. Когато говори за земя, това значи устойчивост. Тоест, когато имаш стабилност на нещо, което да си стъпил, то ще се превърне в любов. Това, което е любов, ще се превърне в опитност. Винаги има много дълбока символика във всичко това, което говори. Както за жената, той казва така: когато говоря за жена, имам предвид сърцето на човек. Когато говоря за мъж или за момък, имам предвид ума на човек. В смисъл, че зад думите, които е казал, трябва да се види в какъв контекст и точно как е използвано. Много трябва да се търси. Но за това, че винаги има динамика и промяна. Това е земята ще стане вода, водата ще стане земя. Защото ако имаме любов, тази любов, за да се прояви, пак казвам, тя трябва да има тяло. Тоест, тя трябва да стане земя, за да даде тяло на опитността. След което тази опитност ще се превърне в любов в такъв контекст. По повод на това, което казваш за новата раса, за любовта, една друга мисъл негова съм извадила. При новата раса любовта ще се прояви по такъв перфектен начин, за който днешните хора имат само бегла представа. Любимото ми нещо, едно от любимите ми изречения в беседа, като го прочетох и си викам: Боже Господи. Учителя, който ако някой тръгне, то сега всичко вече е качено в интернет и с търсачка може да се, деца вика, за 5 минути трябва да го направя, да видя колко пъти е използвана думата любов в цялото му слово. Не знам колко ще бъде. Нямам си на идея колко стотин хиляди пъти може би ще излезе. И учителя казва някъде към 42-а година, мисля, че беше беседата, казва: аз още не съм започнал да ви говоря за любовта. Ние сме в предверието на любовта. И
казва, любовта не е това, което вие си мислите за нас. Любов е да обичаш някой или да обичаш нещо. Любовта е среда, в която да се прояви, да оставиш свободно да се проявява човешкия ум, човешкото чувство, човешката воля. Това е нещо, в което е, което ние наистина сме... Бос и още. Ако говорим тази тема, ако не продължаваме с нея, има един момент в човешката история, който е много показателен по отношение на това, че до Христа, например, изобщо думата любов не съществува. Христос за първи път говори за любовта като принцип, като божествен принцип. Значи, за да прескочим големите етапи, нямам време за това, разбира се, може да кажем, че в началото на 19 век вече говорим за хуманизъм. Преди това, разбира се, ще кажем, че в Ресурджиментото на Италия отново се връщаме към познанието на човека. И всички тези неща са в еволюционното съзнание на човека, който изработва модел, в който да прояви емоцията си, да я постави на начин, който да може да се разпознава. Кога се говори за психика? Фройд говори за психология, нали, за анализата на психоанализата. Юнг 20 години преди, по-късно говори вече за свръхсъзнание, подсъзнателно, 10 години преди тях двамата говори за 4 вида съзнание. Значи тези модели дават възможността човек да разбере нещо за твоята психическа същност. И тогава ние имаме нагласата да знаем какво представлява любовта, какво е нашето чувство за първи път, човека почва да осъзнава, че чувство може да се култивира. И тепърва ние навлизаме, днес сме, затова казах преди малко, че сме боси, още пристъпваме. Виждаме преди 2 месеца в Австралия се спасява всички животни, коалите. Хората променят отношенията към домашните животни, отношенията помежду си. Вече моделът на отношения, според мен, ще става все по-градивен. И само това може да спаси човечеството, между другото. Антагонизма няма да повлияе добре. Да, ето сега ние как сме обединени всички хора. Всъщност вируса обедини всички хора, защото сега всеки се вълнува какво се случва в целия свят. Най-напред, като стана с Италия тази преди месец, бум, целият свят гледаше какво става в Италия. Как реагират, после в Испания, после това. Тоест ние по някакъв начин, иначе се разделиха всичките държави, се заключиха, нали, изчезна съюза, изчезна обединението, всеки се затвори в себе си да се спасява, но на едно друго ниво осъзнаваме, че имаме един, за пръв път човечеството има един враг. Да. И всички други проблеми изчезнаха. Дет се смееше във Фейсбук, мисля, че имаше някакъв, че който е измислил коронавируса, трябва да получи Нобелова награда, защото откакто се е появил, никой друг не е умрял и не се е разболял от нищо друго. Това е такъв черен хумор, но така или иначе, ето едно нещо, как може да обедини хората, което сега на пръв поглед не се усеща, но така или иначе работи и това. Да. Ще ми се още малко за казаното от Петър Данов. Много светло. Този път съм избрала много светли. Нямате представа какво грандиозно бъдеще ви очаква. Новата земя скоро ще излезе наяве. След няколко десетилетия всеки ще има време да се посвети на духовни, интелектуални и творчески дейности. Много оптимистично звучи. Но кога ще... Минаха ли тези десетилетия? Идва ли времето, в което това ще се случи? Идва това време, защото ние живееме в него и не можем да си, как се казва, да си представим. Андрей много често дава пример, че неговата майка е учила на свещ. На газена лампа. Да. На газена лампа. А сега въпросът е само да няма тая алчност толкова голяма в част от хората. Всъщност, благодарение на всичките тези технологии, на това, как се казва, роботизация и така нататък, човек е освободен от този най-тежкия труд или поне в голямата част от икономиката. И това би трябвало, ако няма тая ненаситност и жажда за още и още и още, ако това осъзнаеме, че това може да даде време на всеки един човек, машината, която е заместила част от труда на хората, да му даде време човек да има учителя, каже, че един ден човек ще има време да се занимава 3 часа с физическа работа, 3 часа с духовна, 3 часа за Бога. И тук идва въпроса, кои са 3 часа духовна, 3 за Бога. Когато ти работиш за себе си, защото човек трябва да знае кой е, ние не познаваме себе си. Ние не познаваме себе си, а дей затова
сега като каза, психоанализата те първа изследва сянката на човека, интегрирането, подсъзнателните страховете и всичките тия работи, но това е едно микроскопично действие на този етап. Ние всъщност не знаем откъде ни идват емоциите, страховете, всичкото това нещо. И когато човек има време да седне, да почете, да си направи молитва, да мисли, да се свърже с природа и така, да, това е духовната работа. Работата за Бога каква е? Бог няма нужда от нашата работа. Когато ти направиш нещо за друг човек, това е работата за Бога, защото всъщност целият свят е... Та това е абсолютно реално да се случи, ако не сме толкова вторачени в това да тичаме, да се състезаваме, да сме конкурентни, да печелиме. В известен смисъл, мисля, че в този период ние наистина претърпяваме тази трансформация, която ни научава да живеем в едно, освен на ограничено физическо пространство, ми в ограничение по отношение на нашето искане, което споменава и Галя. Ако си представим един човек на науката, един човек, който е свързан с изкуството, той обикновено носи в себе си идеята и той отива и реализира и споделя. Той не носи в себе си коли, апартаменти, яхти, вили и прочие. Не говоря, че това е отрицателна страна, говоря, че материализма в момента е стигнал според нас в махало, което започва обратното връщане. Така че човек, когато, понеже този разговор сме го водили с приятели, с Гали, много е интересен като същност за промяната на психиката на човека, става дума за това, че рано или късно ние ще се обърнем към истинските стойности на нещата. За какво са ни тези машини, за какво е всичкото това нещо, което представлява, да кажем, нашата нагласа, след като ние работиме 8 часа и половина, пътуваме 1 час до работа, висиме след това 1 час на опашки, прибираме се вечерта, всички са ни виновни, семейството, децата, телевизията ни облъчва с новини, понякога път негативни, понякога път имаме хубави предавания, както това в момента. Благодаря. Да, наистина сте имаме, свеж остров. Да, това е много важно. Това е и нашата цел. Добрата новина в случая е нещо, което усъвършенства съзнанието в това да има, да знае, че има остров на надеждата, остров, което има посока на движение, на развитие. И когато говорим за цялото това нещо, тази съвкупност от негативни прояви, напрежение и прочее, всъщност казва защо е този човек, какво прави. И може би точно вярата в нещо, т.е. упованието и големия стремеж към реализиране на голяма хуманна идея, ще даде верният отговор на въпроса. Да. Уважаеми зрители, вие сте с предаването Пътят, както се каза, един остров на надежда. Да, наистина. За което благодаря. На гости са ни Галя Герасимова и Андрей Грива. Говорим си за Петър Дънов, за всичко това, което той ни оставил, за някои от конкретните мисли, които аз днеска съм подбрала за това предаване. И в тази връзка искам да цитирам нещо много категорично казано от Петър Дънов. Силите на мрака ще се оттеглят от земята. Това е сигурно. Казано е от него. Сигурно е, че ще се оттеглят. Даже учителя казва, че ще дойде ден, на земята ще бъде такъв, че на земята ще останат само добрите хора. Пак всичкото това е символично по принцип в словото на големите учители. Винаги има много етажи нагоре и надолу, и под нива. Земята ще се оттегли мрака от земята тогава, когато пак се връщаме на това, че земята, ако е нашето материалистично съзнание, ние се събудиме за това другото. В смисъл, в момента, в който излеземе от пашкула и разбереме, че сме пеперуди, тогава няма да ни интересуват пълзенето по земята, ще ни интересува цветята и феерията на цветята и това, което е въздуха. В този смисъл, учителя, моето любимо изречение, което винаги казваме, завършва една беседа и накрая казва: щете, не щете, по-добри ще станете. Това е заложено по принцип. По принцип, защото ние сме светлина. Ние в една малка част от съществуването на вечността, ние сме на тази земя облечени в материя и това е една прекрасна опитност, колкото и да е трудно по време на този урок. В крайна сметка, то е само за да ни направи по-добри, по-справедливи, по-всичките добродетели, които може да се изброят, просто да ги изброи човек и това е.
Учителя е пратеник на светлината тук при нас. Да, големи късметлии сме. В тези години пратениците на светлината или са били по-малко, или по-малко се е знаело за тях. Днес обаче има много хора, които се заявяват като пратеници на светлината. Как мислите по този въпрос? Ами, има един такъв окултен принцип, да го наречем, който когато човек сам свидетелства за себе си, не е толкова... Има нещо съмнително. Значно да кажа, аз съм такъв и към такъв, не бих подложил на съмнение. Докато когато един естествен авторитет се появи и той дава надежда упование, само една скоба да отворя, че последната библиотека, такова енциклопедия, която излиза на брата Данчо преди 9 септември, тя е за 40 000 души последователи на учителя Петър Дънов. Това е показателно през тези години на война, на епидемии, на недояждане, на глад, на безобразование, създаването на тая българска държава, която Третото царство трябва да възкръсне и след това да стане република. Това е един много силен момент в нашата история. 39 от 17. Значи хората се търсят наистина нещо, което да им даде вярополвание. Ако обединиме въпроса за светлината с предишния, ще кажем, че дори в физически план, когато погледнем Земята от спътник, виждаме, че цялото земно кълбо буквално свети, защото това са градовете, така че да. Това го имаме в нашето измерение, което обичаме в 3D да го виждаме. Но има нещо друго. Символиката на светлината, за което говорим, е свързано с мисълта на човек. И не случайно човек казва светна ми, нали? Нещо, даде ми се идея. Значи хората, които разнасят светлината, те наистина са одухотворени и те претворяват. Никой не запазва светлината за себе си. Човек не може да бъде велик за самия себе си. И учителя дава едно понятие, което е много интересно. Той казва, новият човек ще има разумното сърце, което значи правилното отношение между разумът, умът, нали, и сърцето на човек. Тогава емоцията ще бъде балансирана. Защото във Втората световна война Германия искаше да даде свърх човека, който трябваше да бъде войникът, който да унищожава без капчка чувство, без нищо. Напротив, това е нещото, което може да има огромният препъни камък на човечеството. Ако забравим емоцията, да я култивираме. И тогава излиза вече новата формула, новата парадигма, че в нещото образование трябва да се работи и с чувството на човек. Защото децата не знаят и това трябва да се култивира постепенно. Последователите на учителя днес в тези тежки дни намират ли упование в неговите сказки, в неговите текстове, всичко това, което е оставил? Забелязвате ли да има някакъв по-различен интерес към това, което по-голям, той не е оставил? Да, по-голям. Непрекъснато ни се обаждат по телефона от цял свят включително. Защото изведнъж има вертикала, за която можеш да се хванеш да се чувстваш стабилен. Още в самото начало, когато тръгнаха нещата, сега някак си вече този пик мина и лека по лека започва да се променя. Но когато набираше така скорост и имаше доста хора, които бяха много уплашени. Ние тогава с Андрей на всички това обяснявахме, че по време на учителя, като изведеш някаква мисъл, че каквото и да се случва, да си благодарен, да си радостен, да знаеш, че сърцето ти, умът ти трябва да има една много хубава формула, си казваме всеки ден, сърцето ми е топло, душата ми е свежа, умът ми е светъл, духът ми е крепък. Е, като го кажеш и то ти става едно такова. И всички казват, да, ама то тогава така е било. Не е било така, много по-страшно е било, отколкото при нас. И въпреки това, той дух е поддържал винаги в кондиция, дето се казва всички, които са свързани по някакъв начин с учителята. Мисля, че от това нещо доста хора още много имат нужда да се опрат. А има ли повишен интерес? Да, може би искат. Да, точно това ще да кажа, че имаме повишен интерес на хора и от страната от чужбина, които търсят книгите на учителя. За нас това е... Специално за една книга щях да попитам. Да. Заветът на цветните лъчи, която върши чудеса за нея. Да, абсолютни чудеса. Може би наистина тя е така доминантна книга, защото тя има един раздел, който е с библейските текстове, подбрани по особен начин, които са точно за здравето. Аз ще трябва да кажа, че в момента, понеже правим курсове, които са онлайн, нали, всъщност хората присъстват в тези интернет програми, които може да се случват, нали, в едно и също време в различни точки на света,
Вчера, например, вече имаме заявки в Съединените щати. От Европейския съюз има няколко хора. Значи групи се обединяват, те потърсват и тази връзка всъщност към българския корен дори създава нещо много красиво. Аз днес, тук около великденските празници, точно се мисля за българския Великден, например, който беше на Тончо Жечев, как говори с тези 40 000 души, които са живеели в Цариград тогава и какъв е бил техният дух. Просто препратката в исторически контекст на тези години всъщност винаги ни връща към истинските неща, които са истинските корени. Да. И последен въпрос, понеже времето ни поистече. Ще излезем ли пречистени от всичко това, което ни връхлетя? Пак се връщаме на това, че много е трудно да се говори с общ знаменател. Всички хора, които се интересуват от причинността на нещата, това значи да, как се казва, да събудено съзнание, да търсиш причините и смисъла, не да те интересува само временния, моментния ефект от това какъв е. Мисля, че всички хора, които се интересуват от причинността на нещата, са благодарни на тази опитност, защото това наистина е гигантска опитност за всеки един човек. Тези, които са недоволните от това нещо и роптаят, така или иначе и при тях ще бъде с леко закъснение, ще дойде ефекта от... пак ще видя, че е за добро. Да. Няма как да не излеземе от едно такова нещо, да не е такава много важна опитност за човечеството и да не е за добро. Наистина е невероятно това, което става. Не знам колко преди... Една седмица мисля, че бяха 2 милиарда под карантина. Как повече? Вече. Това е невероятно просто. Добре, знаете, че предаването ни обикновено завършва с притча. Затова и днес съм подготвила една притча. А аз съм подготвила една книжка. Благодаря много. Да, новата Ева, това са три беседи от учителя, които са за ролята на жената или ролята на сърцето. И че всъщност любовта е това, което ще промени човека и там има много ценни неща, разбира се, и за майките, и за този принцип на мекотата и на красотата. И с удоволствие ще прочета тази нова книжка. Нали е нова? Да. Добре, много благодаря за книжката. А сега притча за мъдростта. Веднъж преди много години един младеж отишъл при стар известен учител, който живеел високо в планината и му казал: «Учителю, искам да стана мъдър». Мъдрецът не само, че не му отговорил, но дори и не го погледнал. След като почакал малко, младежът си тръгнал замислен. След време пак отишъл при мъдреца и отново го помолил: «Учителю, искам да стана мъдър». Старецът отново не му отговорил нищо и младежът пак си тръгнал натъжен. Но бил упорит и за трети път отишъл при учителя и отново го помолил: «Учителю, искам да стана мъдър». И този път мъдрецът не му отговорил нищо, но го хванал за ръка и го завел до близката река. Влезли в един дълбок до гърдите вир. Хванал учителят младежа за врата и го навел под водата. Постоял така младежът, постоял, въздухът му взел да свършва. Опитал се да се изправи, за да си поеме въздух, но учителят не го пускал. Натискал го под водата. Накрая момчето започнало отчаяно да се бори, но малко преди да се отпусне, мъдрецът го извадил от водата. След минутка, когато младежът се посвестил, учителят го попитал: «Когато беше там долу под водата и краят ти наближаваше, какво беше твоето желание? Висок чин, власт, почест и слава?» «Не, не, исках само въздух». «А не искаше ли пари, богатство, вино, жени?» «Не, исках само въздух». «А може би се желал нещо друго?» «Не, исках само въздух». Когато пожелаеш и започнеш да търсиш истината, както искаше въздух там долу под водата, тогава ще станеш мъдър. Скъпи приятели, днес в предаването Пътят ни гостуваха Галина Герасимова и Андрей Грива от Бялото братство. С тях си поговорихме за учителя, за животът му по време на кризи, пророческите му слова и мъдростта, която ни е оставил. Очаквам ви следващата седмица по същото време. Останете с програмата на ТВ1.